Това е хълмът Хисар. Там, на този хълм, е Айтоската твърдина, която пази спомена за миналото на моя град Айтос. Там, зад този хълм, слънцето се скрива след дългия си дневен път. Айтос, това е Аетосът, който е разперил крилете си на изток и запад. Там по билото на хълма, като се разходиш, виждаш цялото Айтоско поле. Няма друго такова място на земята, където да ти се усмихне един генгер и да те ободе. И току надзърнеш и виждаш един истински град, който живее. И днес е жив споменът за 1868 година. Това е годината, през която даскал Буньо, господин Димов Бачеваров, в двора на църквата Свети Великомъченик Димитър започва първото училище в нашия град. И сякаш както великомъченикът побеждава над врага, така тогава айтозлии побеждават невежеството и безпросветността. Едно градче разперило криле, като орел политнал към Балкана. Едно градче, но с истинско сърце, пулсиращо в сгради и квартали. Тук селище някога имали траки, живял е достоен народ вълнокрил. С радостни песни звездите достигал, Орфей, за това казват, тук се родил. А Бог ги дарувал с дарове вечни, жените с хубост, мъжете с меч, и майстори чудни уж ваяли грънци, а в песен превръщали даже пръста. Накичено е цялото с цветя, но бдят над него братя великани, изваяни от древната скала, в която обичта ми е вдълбана. Едно градче разперило криле, като орел политнал към Балкана. Едно градче, но с истинско сърце, в което обичта ми е вдълбана. И пак в жаравите на славното възраждане българско се родило читалището. А малкото училище се разраснало толкова, че днес 3 са училищата, в които завършват своето средно образование учениците на община Айтос. Средно общо образователно училище Христо Ботев е най-старото в града. Хиляди и хиляди млади хора са получили своето образование в това училище с Ботево име. Училището се гордее със своите випускници. Силвия Михова, завършила специалност право, днес експерт в отдел международен на Министерството на външните работи. Станимира Иванова, завършила специалност журналистика в Софийския университет Свети Климент Охридски, днес продуцент на предаването Събуди се. Дечо Коешинов, завършил Националната спортна академия Васил Левски, национален състезател по баскетбол и треньор на женския отбор на Лукойл Академик. Мирела Иванова, бронзов медалист от Световното първенство по акробатика за младежи в Глазгоу и Европейското първенство във Варна. Професионалната гимназия по селско стопанство Златна нива е училище, основано през 1910 година като девическо домакинско училище. В това училище са получили
своето образование в областта на земеделието, много млади хора не само от община Айтос, но и от цяла България. Училището се гордее с Даниела Алакушева, началник на отдел местни данъци и такси, Дора Русинова, директор на основно училище Светлина, село Тополица, Пенко Атанасов, дългогодишен народен представител от листата на БСП, обичаната певица Ивана. Най-младото училище в нашия град отваря своите врати през учебната 1983-1984 година. Това е средно общо образователно училище Никола Йонков Вапцаров. Гордост за училището са София Стойчева, отговорен редактор на новините на Нова телевизия и филмов режисьор, Станимир Нейчев, технолог в лабораториите Дженезис в Българската академия на науките, доктор Илко Тенев, лекар-рентгенолог, Таня Антониева, главен асистент в Института по хранителни технологии в Пловдив, инженер-технолог, доктор на техническите науки. Нашият град пази своето минало и не го забравя. Айтос има своето настояще и живее в него. Благословен е нашият град и в своето утре. Випуск 2015 на град Айтос днес поема към своето бъдеще. Повече от 120 випускници днес ще получат своите дипломи за средно образование.